Окръжна прокуратура Пловдив привлече към наказателна отговорност 67 годишна жена от село Труд за убийството на 73 годишният и съпруг. Убийството е извършено в неделя на 13 януари 2019 година, след възникнал в семейството скандал. Двамата са ползвали обща къща в село Труд, като по време на ескалация на скандала помежду им съпругата е умъртвила своя съпруг. Тя се е опитала да прикрие следите от престъплението и на следващия ден е отишла и на работа. Починалият е бил намерен в дома си от свой приятел, който безуспешно е правил опити да се свърже с него по телефона. Така е започнало и разследването, което ни е довело до извод, че именно тя е извършител на престъплението. Преди това и към наказателна отговорност е привлечена съпругата на починалия и спрямо нея наблюдаващият прокурор е постановил задържане за срок от 72 часа, като предстои в рамките на това задържане да бъде внесено искане до окръжен съд Пловдив за вземане спрямо нея на мярка за неотклонение задържане под стража.